Той не е мъж за една жена. Голям симпатяк и изпипан от всякакви. Малко хора са били като тебе да бъдат с Анджелина Джоя. Така ли беше желанка? Той не е обикновен жонглер с топка. Малко повече футбол има при Христо. Той е мъж с чувствително сърце. Христо, успокой се, баста, големият ти казва, баста, край. Стига, по-малко сме от космонавтите, ай стегни се. Но и с дух на победител. Учителят трябва да се гордее, ако ученикът му го надмине. Ти, Христо, продължаваш на полуфиналите на България търси талант. Тази вечер иска да направя нещо, което никъде не е правено. Има хора, които обичат музиката, други, които обичат танците. Най-много са феновете на футбола. Това е смисъла на моя живот.